Смарт часовникът от висок клас Watch 4 Pro на Huawei вече се предлага и в специална версия Space Edition. Освежен дизайн, подобрени сензори и още някои детайли отличават устройството на ръката ми от оригиналния модел от 2023 година, а подробностите ще ви разкажа в следващите минути. Започвам с това, че Watch 4 Pro Space Edition е ново издание на познатия от миналата година модел, или както биха казали в автомобилния свят, негов фейслифт. Така че собствениците на Watch 4 Pro със сигурност нямат повод да апгрейдват, освен ако не бъдат силно изкушени от тези червени акценти по дизайна и парите просто не са фактор за тях. За всички останали, които се оглеждат за нов смарт часовник, независимо дали използват смартфон Huawei, друг Android модел или iPhone, това видео може да бъде полезно. Визията на Watch 4 Pro Space Edition е вече характерна за смарт часовниците на Huawei. Запазено е усещането, че носите на китката си конвенционален ръчен часовник с стилен дизайн, с метално тяло и веришка, които правят устройството подходящ аксесуар за работното ежедневие. Може би най-ключовото за модела е, че има сферичен дисплей, т.е. той не е плосък, а с лек 3D ефект, който изглежда доста приятно и се усеща страхотно при допир. Защитен е от сапфир кристал, което означава, че надраскването и счупването ще бъдат трудна задача. Това, между другото, е ключова разлика с серията Huawei Watch GT4, при която екранът е със стъклено покритие и далеч не е толкова устойчив. Скъпата изработка продължава с новия нанокристален керамичен безел с червени акценти, както и с титановите корпус и веришка, покрити от нещо, което Huawei описва като диамантено подобен въглерод. Най-общо това покритие означава по-висока устойчивост. Отдясно са запазени бутонът, който извиква набор от шорткъти до избрани функции, както и коронката за навигация и достъп до менюто с всички приложения. С всичко до тук стана ясно, че Huawei са хвърлили сериозни усилия да направят Watch 4 Pro Space Edition наистина качествено изработен и дори бих казал луксозно изглеждащ смарт часовник. С материалите си от висок клас моделът обещава и да остане без следи от ползване за дълги години напред, а това е важно, особено ако не планирате да го сменяте в близко бъдеще. Червено-черните елементи от безела и ексклузивният циферблат на часовника Space Journey са вдъхновени от дюзата на Лавал или основната форма на ракетния двигател. От тук идва и самото име на версията – Watch 4 Pro Space Edition. Така че за дизайна и изработката на този смарт часовник мога да кажа основно позитивни неща. Като минус, лично за мен бих отличил твърде сериозните размери и тегло на Watch 4 Pro Space Edition. Това определено не е устройство за всеки. Със сигурност е насочено към мъже с по-голяма китка, която пропорционално да си отива с габаритите на модела. Връщам се обаче на въпросния циферблат Space Journey, който ще остане ексклузивен за този часовник. Визуализацията на дюзата на Лавал наистина изглежда ефектно и кореспондира с червените елементи по безела. Вижда се дори анимация на пламъка, който гори най-ярко червено при максимален заряд на батерията и постепенно преминава към светло-синьо, когато се налага презареждане. Циферблатът може да се модифицира. В долната част, например, избирате коя да бъде визуализираната планета, а показателите отстрани също се променят. Можете да изберете тук да виждате извървените крачки, изгорените калории, температурата навън, нивото на батерията и така нататък. Друг ексклузивен за модела циферблат е Star Explorer, който предлага 12 астрологични съзвездия, а освен тях имате още няколко налични лица за часовника, както и общо над 40 000, които могат да бъдат свалени допълнително. Watch 4 Pro Space Edition се отличава от GT серията на Huawei и с поддръжката на eSIM. Това означава, че можете да използвате услугата от оператор, да, включително и българските, и да направите часовника самостоятелно свързано устройство, което не изисква задължително сдвояване с смартфон, за да използва интернет. С eSIM часовникът може да се използва и за провеждане на разговори, без телефонът ви изобщо да е наблизо. Всичко това би било полезно, ако, например, искате да тичате в парка, да спортувате в фитнеса или просто да отидете до магазина, без да носите и мобилния си. Watch 4 Pro Space Edition е много сериозен помощник и в следенето на различни здравни показатели. Той вече идва с функцията Health Overview 2.0, която може да измери цели 9 от тях наведнъж в рамките на 60 секунди.
След това получавате общ анализ на база всички данни, включително могат да се извлекат данни от свързани аксесуари, като например смарт везна. За мен беше приятно да тествам отново функцията за EKG, която работи доста по-добре. С предишния модел ми се е случвало да губи контакт по време на 30-секундното измерване, но сега нямах такъв проблем. Освен това, Huawei използва по-прецизни сензори и така наречената TrueSeam 5.5 Plus технология осигурява по-точни измервания при всички показатели, включително 15% по-прецизно засичане на кислорода в кръвта. Watch 4 Pro Space Edition все така може да служи и за следене на спортните ви активности, включително има различни тренировъчни режими за бягане. Високата му устойчивост на вода позволява да го използвате и при някои водни спортове, например плуване в басейн, в открити води или при гмуркания на до 30 метра дълбочина. Добър съвет за хората с активен начин на живот би било да се здобият с втора спортна каишка, която да използват при спорт, тъй като тази веришка не е особено подходяща за целта. Така стигам до батерията, която при базираните на Harmony OS часовници на Huawei е пословично издръжлива. Серията Watch 4 е с повече функции, включително споменатата eSIM свързаност, така че тук времето за ползване в стандартен режим е до 4 дни и половина. В специалния режим Ultra Long Battery Life обаче времето може да се удължи до 12 или максимум 21 дни, което е супер, ако например ви предстои пътуване и сте склонни да пожертвате свързаните с интернет функции. Зареждането е безжично, като в комплекта идва магнитна зарядна подложка, която запълва батерията догоре за около час и половина. Щеше ми се USB кабелът на въпросната подложка да завършва с USB-C, но наложи се да потърся по-старо зарядно с USB-A. Това беше моето представяне на Space Edition, фейслифта на модела Watch 4 Pro на Huawei. Това е все така смарт часовник с премиум изработка и чудесен дизайн, който предлага богат набор екстри за следене на здравните показатели и спортните активности, а освен това предлага чудесен живот на батерията. При избора си имайте предвид по-сериозните размери на модела, а също и липсата на решение за мобилни разплащания. Последното обаче със сигурност е в плановете на Huawei и би трябвало на някакъв етап да бъде добавено като екстра. Както винаги, ако това видео ви е харесало, било ви е полезно и интересно, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Nixon Bao.